Днес сме в Стара Загора и естествено идваме в кафе Кофеин. Така да се запознаем с Петя. Как? Това за мен ли? Да, заповядай! Благодаря! Айде да ни разходиш тук. Хайде, Светле, да се разходим! Така и сега това. Да, Светленце, това е нашето зелено кафенце. Това е кафенцето, което поръчваме от фермите, което идва сурово. %100% чиста арабика от кофеин, както и смес. В случая това е арабиката, която е от Колумбия. Светленце, да, това са нашите машинки, това са моделите, които в момента предлагаме. Имаме на Seiko, на DeLonghi и съответно много разнообразие. Винаги прясно изпечено кафе може да опитате и да дегустирате тук на място в Стара Загора или да си поръчате онлайн. Много ти благодаря! О, за нищо, Светленка!